Thank you.
Ty prázdný zrnový. Господу помолимся.
Отец, Бог, Господь,
vários anos aí. Още се молим за нашия български народ, за неговата сила, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и нашия Господ Бог особено да му съдейства и помага във всичко. Още се молим за святейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български. Още се молим за живот, здраве, мир, спасение, пребъдване, прости освобождаване от греховете на Божиите служители, които честват сега този празник и на Божиите раби. Още се молим за всички Божии раби, които тук помирахме. Бомчо, Волеш, Петранка, Волеща, Георгия, Раташа, Росен, Дариела, Цонка, Васил, Мария, Иван, Християн, Антурейте, Дойка, Стоян, Петър, Благовест, Чащ, за преосвещение наш епископ Герасим, за свети свещеноикономите Антон, Христоско, Анжел, Кирил и на всички наши отци и братя, Дилян, Дамян, Захари, Йосиф, Иоанн, Петко, Марио Подяко, Николая Патурея, още се молим за всяка християнска душа, която скърби и страда и се нуждава от Божията помощ и милост за закрила на този град, за уния, които живеят в него за мир и благоденствие на целия свят, за благопреуспяването на светите Божии църкви, за спасението и помощ на тези, които с усърдие и страх Божий се трудят и служат за изцеление на тези, които се намират в немощ, да речем. Още се молим да се запази Светата Църква, Тойя град и всеки град и страна от това пакова земетресение, наводнение, по-вечно падение на врагове, имейте особено войни, да бъде благодарен, че не любим на Бог, милостив и благословен, да отстрани всеки гняв, насочен против нас, за да не избавим
Царство и силы слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки века. Честен и славен проклет, тече кресите Господен Иоанн, на светите славни се хвални апостоли, на светите славни добродетелни мъченици на преподобните богоносни наши отци, на светите наши отци, велики царенски учители и светители, Василий, велики Григорий, Богослов Иоанн Задуст, на светия наш отец Николай, Мирликийски чудотворец, архиепископ, на святите равнопостолни Кирил и Методий, учители Севолобългарски и на тяхните святи ученици, Климент, Охридски архиепископ и чудотворец, Наум Охридски чудотворец, Сава Гораст Ангеларий, постижител Йоан Рилски чудотворец, светите наши отци Иларион епископ Магленски, патриархи Димитърновски, Софрони Врачански, преподобните наши отци Гавриил Лесовски, Ким Суговски, Прохор Пчински, Теодосий Търновски, Паисий Хирендарски, всепобедните мъченици Георгий, Победоносец Димитрий Милутучеви, Георгий Николай, Георгий Николай, Терапонтий Теофани, Константин Софийски, на светителя Серафима, Софийска чудотворца, на светата великомъченица неделя, на светия Богоменчан крал Стефан Милутин, чиято и на светата великомъченица неделя, чиято памет честваме, и на всички твои свети, приеми благосклонно молитвите ни. Прости прегрешенията ни, защити
на Господа да се помоли. Господи Исусе Христе Боже наш, Който се благослови обед халява и стех се взели обед хиляди човека, благослови тези халябове, пшеница, вино и елей, умножи ги от този град и всеки дом и усети всички верни, които гъзват от тях, защото си седят сега винаги и във вечните векове. Thank you.
Господу помолимся. Защо то си свят Божий наш и между святите пребъдваш, сега и винаги, и о вечността. Всякое дыхание да хвалит Господа. Народ и го притискаха. Една жена, която страдаше от кръвотечение 12 години и много бе претеглила от много лекари, потрошила всичко, що имала и не бе получила никаква полза, а беше и станала още по-зле. Като чу за Иисуса, приближи се изотзад между народа и се допря до дрехата му, защото си мислеше, ако само се допря до дрехата му, ще оздравея. И тотчас пресекна вея кръвотечението и тя усети в тялото си, че и се реда от болестта. А в това време Исус, като усети себе си силата, която излезе от него, обърна се към народа и рече, кой се допря до дрехите ми? Учениците му казаха, ти виждаш, че народът те притиска, питаш, кой се допря до мене? Но той гледаше наоколо, за да види оная, която извърши това. Жената пък, страх и трепет, като знаеше какво стана с нея, приближи се, падна пред него и му каза цялата истина. А той рече, дъще, твоята вяра те спаси, иди си с миром и бъди здрава. Отбористо сим.
Паки, паки, миром Господу молим Тебя. Вступи, спаси, помилуй, Иисус нас, Бой Твоего Матио. Иисус Христос, Святого Бога, Святого Неделя. Пресвятую, пречистую и превословенную, Господи, сами собой, другую вежу в нашей слове, Яко Бог милости, что отрекуете славу силой на суд, Сину и Святому и Пресвятому веки веков.
благословен Христос Бог наш, всегда и присно, и во веки веков. Равноапостольних, славяно-болгарских посетителей Методия и Кирилла, святого боговерного царя Бориса, и же во святих отца нашего Климента, архиепископа, чудотворца Охридского, преподобного отца нашего Иоанна, пустыню жителя Рилского, чудотворца, святого боговерного краля Стефана Милутина, и правильник Боготец Иокима и Анни, и святия великомученицы недели, и преподобник отец наших Томи, и же в Малеи Акакия, и же в Лестнице, их же и память свершаем, и всех святих, помилуйте спасет нас, яко благ и человеку любец. Сърдечно и вседушевно ви поздравяваме, скъпи Господа, брати и сестри, с настъпващия празник наш храмов в чест на святата богоблаженна, чиста девица и Христова невеста, света великомъченица неделя. В утрешния ден в нашия храм ще бъде отслужена тържествена света божествена литургия, оглавена от Негово Светейшество, българския патриарх и софийски митрополит Неофит. Нека всички с една уста и едно сърце да прославим Бога и Неговите свети угодници. По молитвите на света великомъченица неделя, на святия боговенчан крал Стефан Милутин, Божието благословение да бъде върху всички вас и върху вашите домове. Приятна, спокойна, прохладна, благословена вечер, скъпи Господа, братя и сестри!